Средно училище Иван Вазов. Мирно! Знаменосци, ходом, марш! Лятото изтече като пееща вода. Тежко ми е, колко много пих от нея. В дланите ми плаче невидяна есента. Моли ме поне веднъж да я прегърна. Но не мога. Аз на лятото обрекла се веднъж. Ще го чакам, ще го помня, ще му бъда вярна. То ще дойде пак с коси от топъл дъжд. Пак дъхът му цветен ще ме парне. Уважаеми гости, скъпи учители и съученици, добре дошли в нашето училище. В днешния първи учебен ден сред нас са госпожа Нина Копринджийска, заместник-кмет на община Своге, госпожа Паулина Славкова, председател на училищното настоятелство, представители на училищното настоятелство и на обществения съвет към училището, родители и наши учители в пенсионна възраст. Нека заедно посрещнем новата учебна година с усмивки и песен в изпълнение на Гергана и Карина и си пожелаем тя да бъде лека, успешна и изпълнена с радост, като тази от първия звън на училищния звънец. Се състои водата, HCl на капчици в русата. Колко са страните на квадрата? Колкото на патето краката. О, не! Упс, по две. Звуковете гласни и съгласни. Вярвам, че за всеки го са ясни. Що порасне, изучава даже громогласни. Хайде по-бързо, звънеца подсеща, класната стая имаме среща. Среща, нима е дошла госпожата. Дъската. В час, хайде в час. Кой отключва тайничко вратите на мелодиите в ноти скрити? Ключът за това е всеки знае, петолинието негова врата е. Ре, ре, до, ми, ми, до, си, ла, сол, ми, ла, ла, си, до. На, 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 на,
Хайде, до утре! Ще се видим пак! Скоро! Довиждане! Откъде започва училището? От онзи първи колеблив поглед към класната стая? Или от първите букви, които се подреждат думи? Или от светлината в очите ни, щом за пръв път срещам своята учителка? Може би започва от топлата усмивка, която ни посреща с добре дошъл. От глъчката в коридорите, от онзи вълшебен миг, в който държим раничката си с гордост и броим годинките си с пръсти. 1, 2, 7. Първият учебен ден в първи клас. Ден, който никога не се забравя. Добре дошли, мили първокласници! Хванете ръцете на вашите каки и батковци от 7 клас, последвайте цар буквар и вашите учителки. Госпожа Иляна Георгиева, госпожа Радмила Петрова, госпожа Анелия Митева и госпожа Нина Соколова. Елате при нас, ние ви подаваме ръка и ви подкрепяме. Благословен Бог наш, сега ни присно и во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас, святи Боже. Святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас, святи Боже, святи крепки. Святи безсмертни, помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу, едини и присни во веки веков. Амин. Пресвета Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, моли го прости беззаконие нашия. Святи и пусти, сели немощи наши, молитва ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщни ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия, защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, при рабите си, кои се молят пред Ти, Светия Твой Дух да освети тая вода и дай напремш Твои раби. Всички, които учат и се учат в това богоугодно учебно заведение, премахване на страданията, прошка на греховете, освобождаване от всяко зло, а да и също затвърждаване и освещаване на учебното заведение и прогоне дяволското коварство, защото е благословено и препрославлено пречестното и великолепно име Твое на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и във вечни векове. Амин. Владико многомилостиви Господи Исусе Христе, Боже наш, Ти, който си приел божествените си обятия, малките деца, благослови си ги и си казал, че за такива като тях е Царството Небесно. Молим Те да възложиш все щедрата си, милваща и благославяща десница върху тези Твои раби и ги запазиш от всяка беда. Дай им светлина и разум да познаят Твоята истина, да възрастват с истинската спасителна православна вяра и благочестие. Направи сърцето им послушно и ги изпълни с любов към родители и близки. Запази чистотата и целомъдрието им, укрепи волята им, за да бъдат прилежни в занятията и изпълнителни в задълженията си. Прати ангели пазители, за да ги предпазват от различни съблазни, от всякакви опасности, които застрашават живота им, за да поживеят многолетно в доброчестина за утеха на родителите им, за полза на светата своя църква и за слава на светата единосъщна и на разделна Троица. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже, Създателю наш, Ти си устроил нас, човеците, с Твоя образ и си открил премъдростта си на младенците. Молим Те, усърдно, милостиво погледни върху тия деца и ни изпрати духа на премъдростта и разума, духа на познанието и благочестието, духа на Твоя страх,
Отвори ума им, за да възприемат силата на Твоя закон и с успех да изучават добрите и полезни науки. Избави ги от всяка вражеска зла мисъл, запази ги твърдо в православната вяра, в душевна чистота и целомъдрие насочи волята им към изпълняване на Твоите свети заповеди и придобиване на добри и полезни навици, и така подготвени чрез Твоята премъдрост и като преуспяват добродетелния живот и полезното знание, да станат носители на Твоето учение, да поживеят в мир, радост и всяко благополучие и да се удостоят да станат наследници на Твоето вечно царство. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое поведи. Православно нас отрудивния даруха, дай нам крестом Твой да живеем, спаси Амин. Амин. На добър час на всички. Благопожелаваме успешна, мирна и ползотворна нова учебна година. Първият училищен звънец не звучи само за децата. Той е не по-малко вълнуващ и за техните родители. Онези, които най-напред ги учат да говорят, да мечтаят, да вярват. Днес те са тук с трепет, с гордост, с любов в очите. Сърдечни думи към децата и учителите ще отправи госпожа Елена Костадинова, майка на първокласник. Скъпи учители, родители и най-вече мили първокласници, днес е вълнуващ ден. Денят, в който нашите деца прекрачват за първи път прага на класната стая като истински ученици. Сърцата ни преливат от гордост и обич, защото виждаме как малките ни съкровища поемат по един нов път, пътя на знанието. Някои деца вече познават този двор и тези коридори, защото бяха част от предучилищната група на училището. Там направиха първите си стъпки в света на буквите и игрите. Намериха приятели и се почувстваха част от голямото ни училищно семейство. Сега, заедно с всички свои нови съученици, са готови да се впуснат в още по-вълнуващо приключение – първи клас. Скъпи деца, пред вас се отваря една нова книга – чиста и бяла. Вие ще изпълните с букви, цифри и знания, но и с усмивки, приятелства и мечти. Ще има и трудности, но те ще ви направят по-силни. Важното е да вярвате в себе си, да знаете, че до вас винаги ще има ръка на учител, на родител, на приятел, която да ви подкрепи. Уважаеми учители, пред вас стои отговорната и благородна мисия да изградите бъдещето на тези деца. Вярвам, че с вашият професионализъм, всеотдайност и любов ще успеете да предадете не само знания, но и ценности, които ще носят със себе си цял живот. Нека тази учебна година донесе на всички здраве, вдъхновение и успехи, а на вас, мили първокласници, светъл и щастлив старт. Нека училището бъде вашият втори дом, а знанието – вашият най-верен приятел.
Честит първи учебен ден! Днес е празник светъл ден. Вижте как съм пременен. Ученик съм вече аз, ученик в първи клас. Сред стихове чудесни, приветствия песни, развълнувани сърца, много гости деца. Смедено късче пе школското звънче. Под средния венец ще пристъпим, зная, към класната ни стая. Там седнали в редички, ще се учим всички. И учителката с цветя бързам аз да поздравя. В първия учебен ден гледам, слушам, възхитен. На вас, прекрасни малки ученици, ще бъда аз добър другар. И помнете, всичко светло и красиво започва тук, от първи клас. От всички нас очаквайте опора и знайте, с вяра гледаме към вас. Растете здрави и достойни хора, успех на всички и на добър час! От 12 клас, за които днешния първи учебен ден е последен. Скъпи първокласници, вие сте тези, които ще продължите нашия път. Затова имам честта да ви връча един ключ. Ключът на знанието. Вие ще имате отговорността да го пазите и предавате на следващите първокласници. Пожелаваме ви успех! Бъдете старателни ученици, защото учението е светлина. Бъдете послушни и дисциплинирани, защото училище без дисциплина е като воденица без вода. Бъдете упорити и търпеливи, защото всичко хубаво на този свят се постига с труд и учение. И най-важното, бъдете добри приятели, обичайте се и си помагайте, защото всичко хубаво и добротата и приятелството побеждават незгодите. И истински богат е онзи, който има приятели. А сега, преди да прекрачим прага Народното училище, да изречем обещанието, което всеки първокласник на Средно училище Иван Вазов дава в първия си учебен ден. Повтаряйте след мен. Пред знамето на училището и пред всички вас. Тържествено обещавам да бъда добър приятел, старателен и упорит в учението, за радост и гордост на моите родители и учители, и за чест и слава на моето училище. Приветствие по случай първи учебен ден ще поднесе доктор Соня Маринкова Йорданова, директор на нашето училище. Уважаема госпожо Копринджийска, уважаеми колеги, скъпи родители и гости, мили ученици, дворът на училището ни днес е изпълнен със светлина и надежда, защото именно от тук тръгват пътищата към бъдещето. Но всяко пътуване изисква своите водачи. Хора, които да вдъхновяват, насърчават и подкрепят. До учениците стоят не само всеотданите им учители, но и ръководния екип на нашето училище. Със своята отговорност задават своята посока. Представям ви госпожа Ренета Иванова, заместник директор по учебна дейност на Средно училище Иван Вазов, град Своге. Госпожа Стела Славова, заместник директор административно-стопанска дейност в Средно училище Иван Вазов, град Своге. Училището ни е напълно обезпечено с квалифицирани учители,
мотивирани и готови да посрещнат новата учебна година с ентусиазъм и отдаденост към успеха на всеки ученик. Скъпи ученици, нека новата година бъде изпълнена с положителни преживявания, нови знания и приятелства. Откривайте смисъл в усилията, които полагате в своето обучение и се стремете към високи постижения, с които всички заедно да се гордеем. Пазете традициите на нашето училище и множавайте неговите успехи. Не се страхувайте от трудностите. Преодолявайте ги и продължавайте смело напред. Днес обаче е един специален ден. Специален ден за нашите малки първокласници и учениците, децата в предучилищна група. Скъпи първокласници, със сърце пълно с вълнение, вие за първи път прекрачвате прага на училището. Мястото, където ще създавате приятелства. За първи път вие вече ще преминете прага на своите възможности и ще поемете по пътя на знанието. Ще поемате по пътя на предизвикателствата и ще осъществявате своите мечти. Не се страхувайте, стъпвайте смело. Ние сме до вас. Преодолявайте трудностите. Днес е специален ден и за учениците от 8 клас. Вие, скъпи ученици, вече сте изминали пътя и сте готови да поемете новите предизвикателства. Избора да продължите своето образование в Средно училище Иван Вазов, град Своге, е знак на смелост, амбиция и желание. И ние сме до вас, за да ви подкрепяме и се гордеем с вашият избор. Развивайте своите способности и откривайте нови хоризонти. Стъпвайте смело напред. А за вас, скъпи 12-класници, това е последната учебна година в нашето училище. И живейте я достойно и оставете следа, която ще вдъхновява и другите да следват вашия път. Уважаеми учители, с уважение и признателно се обръщам към вас, хората, които с нестихващ ентусиазъм, себеотдаване и търпение образовате и възпитавате младите хора на Своге. Пожелавам ви здраве и вдъхновение в ежедневните ви усилия да дадете качествено образование и да предадете на учениците си най-ценните житейски уроци. Уважаеми родители, вярвайте, че образованието е най-сигурната инвестиция в бъдещето на нашите деца и се обръщам към вас с надеждата и с очакването да ни подкрепяте и да бъдете съпричастни към образованието на нашите деца, да възпитаваме и образоваме личности, които са способни да създават, да водят и да променят света. Нека заедно вървим ръка за ръка, за да откриваме най-добрите решения за нашите деца. Уважаема госпожо Копринджийска, благодарим на община Своге за подкрепата и сътрудничеството. Вашето присъствие днес тук показва, че образованието е обща кауза за училището, за града и за нашето бъдеще. Нека новата учебна година бъде изпълнена с много успехи, да бъде плодотворна, да имаме взаимно уважение един към друг и да бъдем удовлетворени от това, което правим, да постигаме резултати, които да са в полза на цялата училищна общност. Благодаря ви и желая на всички една успешна, здрава учебна година с много успехи. Да ни е честита 2025-2026 учебна година. Получен е поздравителен адрес от госпожа Росица Иванова, началник на регионално управление на образованието София област. Госпожа Нина Копринджийска, заместник-кмет на община Своге, ще поздрави всички присъстващи и ще обяви официално открита новата учебна година. Уважаема госпожо директор, уважаеми родители, скъпи ученици, за мен е чест и отговорност от името на общинска администрация и от името на кмета на община Своге, господин Емил Иванов, да ви поздравя по повод 15 септември и откриването на новата учебна година. Нека тя да бъде здрава и творчески удохотворена. Нека да донесе нови знания на всички ученици. Но освен знания и оценки, нека да донесе и нови приятелства.
На вас, мили учители, с уважение и признателност ви желая здраве и творческо вдъхновение. Давайте винаги най-доброто от себе си. На вас, скъпи първокласници, пожелавам да сте уверени, да слушате вашите учители. Днес прекрачвате прага на своя втори дом и то е така, всеки си го спомня този ден и помни своя пръв учител. Вярвайте на учителите си, вярвайте на родителите си, а на вас, мили родители, бъдете винаги до децата си и се радвайте на техния прогрес. Пожелавам една успешна нова учебна година. На добър час! За изпращане на знамето на Средно училище Иван Вазов. Мирно! Знаменосци, ходом марш! Да се отправят към сградата на начален етап, последвани от учениците от 2, 3 и 4 клас. След тях, под ръководството на своите класни ръководители, в училището ще влязат учениците от прогимназиален и гимназиален етап. Но първо, с топло добре дошли, каним осмокласниците от новоразкритата паралелка с профил предприемачески, с интензивно изучаване на английски език, заедно с техния класен ръководител, госпожа Ивета Оканова, да бъдат първите, които ще прекрачат прага на училището. Нека тази учебна година бъде изпълнена с нови знания, сменяващи и незабравими моменти. Пожелаваме на всички ученици и учители здраве, вдъхновение и много успехи!